Как си? Добре ли си? Добре, ти? Кола ли караш? Да. Къде ходиш то с кола? Ходя да пия кафе. Приятна кафе и приятна вечер. Да, мерси. Я кажи, чичковите червенотиквеничковчета. Как? Чичковите червенотиквеничковчета. Черта ли са тървица? Чурчица. Да? А, така. Канадски боец. Нисо киселин. Майонеза. Зил. Зил. Джуган. Джуган. Скрилес. Скрилекс. Килес. Ей, майнак, ко правиш, бе? Люкупа. Фак. Fuck. Фак. What the fuck? Лодък фак. Тръпчека. Кажи го. Ти си тъп ли, качив ли си? Ти тъп ли си, къв си? Качив ли си? Каракачанка. Как? Кавказска овчарка. Кавказска овчарка. Липлите гелки. Пустата. Фостата. Пустата. С Ф. Фостата. Пустата. Фостата. Пустата. Фостата, бе. Устата. Фостата. Аз не съм. Добре. Поклюк съм аз. Благодаря в чувствата. Отзивчивостта. Отзивчивостта. Хайде, напани се, това е важно. Отзивчивостта. Благодаря за отзивчивостта. Благодаря. Нещо искаш да кажеш за твоите фенове и твоите верни зрители в YouTube? Не. Няма ли да ги поздравиш поне? Не. Кажи, поздравявам всичките си фенове в YouTube. Поздравям Кетичко. Това ли беше? Да. То беше много по-кратко от това, което аз казах, бе. Поне си ги нагласи да са еднаква продължителност. Ко нещо ново? Нещо няма. Няма ли нещо? Не. Ти маняк ли си? Не. Никъв си. Те да съм. Имаш много маняшка тениска. Кой ти я даде? Баткото го даде. Кой батко е? Баткото. Нека да свети лебето. Нещо друго е. Няма хубаво.